В това знамение Аллах Субханаху ва Та'аля споделя две качества на пратеника салалаху алейхи ва салям, и тези две качества Аллах Субханаху ва Та'аля иска с тези две качества ние като вярващи също да се здобием с тях. Защото пратеника салалаху алейхи ва салям той се здоби с тях. А те са следните: Азизун алейхи ма анитум. И той страдаше хората, когато страдаха. И той беше щастлив хората, когато бяха щастливи. И другото качество, харисун алейкум, той беше загрижен. Мухаммад салалаху алейхи ва салям, той по какъв начин се е здобил с тези качества? Пратеника как се е здобил с милост, с загриженост? И как е страдал пратеника салалаху алейхи ва салям? Учените дават следните разяснения. Иттисалихи билlah. Това е много важно днес, да имаме връзка с Аллах. Има ли връзка с Аллах, има и милост. Има ли милост, има и смекченост на сърцето. Има ли смекченост на сърцето, има и последовател. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Уважаеми братя и сестри, аз преди всичко искам да благодаря на Аллах Азза ва Джал, че отново отреди да бъда в един от красивите места в земния живот, а именно джамията. За мен е чест и достоинство да бъда тук измежду вас в град Гоце Делчев. Аллах да е доволен от всички вас. Всички вие сте отделили от вашето време и сте дошли тук, в този прекрасен дом. Нека Аллах Азза ва Джал да украси и озари нашите сърца с неговата светлина, с неговото напътствие и никога да не ни разделя от тези красиви джамии. Винаги да ги посещаваме, винаги да идваме тук и да възпитаваме нашия духовен свят, защото човека има два свята. Единият свят е вътрешният свят, а другия вътрешен. Вътрешният свят е много важен за всеки един от нас, защото един човек, когато е красив отвътре, Аллах Азза ва Джал му дава и външна красота. Религията е красота. В тази религия има напътствие, има опрощение, има милост. И нека Аллах Азза ва Джал да отреди ние всичките тук, в този прекрасен дом, Аллах да надари с милост, напътствие, светлина и да спечелиме отвъдния свят, свят, в който в него няма да има мъка, няма да има тъга, в него има само радост и щастие. Аз също така искам да благодаря и на Адем Ходжата, Аллах да е доволен от него, за труда,
за лекциите, които прави. За мен е радостно, защото той е наш студент. Избра да учи във Висшия исламски институт. И се моля на Аллах Субханаху ва Та'аля в бъдеще също така да имаме студенти като него, отдадени на Аллах Субханаху ва Та'аля и да се борят да разпространяват тази прекрасна религия. Аллах разусон от всички. Аллах Субханаху ва Та'аля също така да ни приеме и намаза, който откланяхме преди малко. Защото наистина с тези ибадети ние поддържаме връзка с Създателя. Ние поддържаме връзка с Аллах Субханаху ва Та'аля. Днес искам с вас да си поговорим за два аета от свещения Коран Керим. Също така и ще спомена и няколко хадиса от пратеника салаллаху алейхи ва салям. Ще се спра днес върху една тема, която е много важна в нашия живот. А това е живота на пратеника салаллаху алейхи ва салям. Салаллаху алейхи ва салям. Всички пратеници от Адам алейхи салам до Мухаммад салаллаху алейхи ва салям, всички тези пратеници, те бяха изпратени с една единствена цел. С една единствена цел да вкарат в сърцата на хората радост и щастие. За да изкарат хората от тъмнината към светлината. За да вкарат в сърцата на хората милост и смирение и спокойствие. Ние днес каквото и да кажем за нашия любим пратеник салаллаху алейхи ва салям, ще го огнетим. Защото нашите думи са бедни. Ние не може да изразим с нашите думи и с нашия език един вид същността на пратеника салаллаху алейхи ва салям. Но най-добре разбират неговия живот сахабите. Защото те са живяли с него. Пътували са с Мухаммад салаллаху алейхи ва салям. Но ще се опитаме да погледнем Аллах азза ва джал по какъв начин говори за пратеника салаллаху алейхи ва салям. В тази свята книга Коран Керим, която ежедневно ние четеме тази книга. Аллах азза ва джал е отредил тази книга във всеки петократен намаз. Ние кланяме намаза с тази книга. Аллах азза ва джал изпрати свещения Коран Керим на Мухаммад салаллаху алейхи ва салям. И Аллах азза ва джал в тази книга говори и за него. Нека да погледнем по какъв начин Аллах Субханаху ва Та'аля се обръща към пратеника салаллаху алейхи ва салям. Има много аети, също така имаме сура Мухаммад салаллаху алейхи ва салям. И шала да назустим, ако не цялата сура, поне да назустим една част от нея. Но не само да назустим тази свята книга, а в същото време и да я приложим в нашия живот. Защото Корана се изисква от нас ние да го живеем, да го приложим в нашия живот. В сура Теубе 128 аят Аллах азза ва джал се обръща със следните думи. Лакад джаакум расулун мин анфусикум азизун алейхи ма анитум харисун алейкум
بالمؤمنين رؤوف رحيم. В това знамение Аллах Субханаху ва Та'аля споделя две качества на пратеника салалаху алейхи ва салям, и тези две качества Аллах Субханаху ва Та'аля иска с тези две качества ние като вярващи също да се здобием с тях. Защото пратеника салалаху алейхи ва салям той се здоби с тях. А те са следните. Азизун алейхи ма анитум. И той страдаше хората, когато страдаха. И той беше щастлив хората, когато бяха щастливи. Един вид тук виждаме неговата загриженост. Виждаме, че пратеника салалаху алейхи ва салям той е страдал, когато хората са имали проблеми и когато хората са спаднали в слабост. И той е давал всичко от себе си, и всеки, който е спаднал в тази слабост, пратеника салалаху алейхи ва салям се опитвал по някакъв начин да му помогне на този човек. И другото качество, харисун алейкум, той беше загрижен. Днес много от хората, когато четат за тази личност, за Мухаммад салалаху алейхи ва салям, за нашия любим пратеник салалаху алейхи ва салям, се очудват наистина какъв беше този нрав. Наистина пратеника салалаху алейхи ва салям в неговата душа какво криеше, каква тайна имаше. Защото и в мединското общество, и в меканското общество имаше хора, които си даваха живота за пратеника салалаху алейхи ва салям. Един от сподвижниците на пратеника салалаху алейхи ва салям казва следното: о пратенику, ако ти прекосиш морето, и ние ще го прекосим, и никой няма да се отвърне от теб. Салалаху алейхи ва салям. Но Аллах Субханаху ва Та'аля също така в друго знамение ни говори и за едно друго качество, което Аллах Азза ва Джал започна свещения Коран Керим в сура Али Имран 159 аят: фебима рахметин мин Аллахи линта лахум. И по милостта на Аллах, и по милостта от Аллах Азза ва Джал, която даде на пратеника салалаху алейхи ва салям, неговото сърце се смекчи. Или сърцето на пратеника салалаху алейхи ва салям не е било жестоко. Защото ако беше жестоко сърцето на пратеника салалаху алейхи ва салям, днес исламската религия нямаше да достигне до това ниво. Но Аллах Азза ва Джал в тези две знамения говори за пратеника салалаху алейхи ва салям, като каза, че Аллах Субханаху ва Та'аля ни известява, че Мухаммад салалаху алейхи ва салям той по какъв начин се е здобил с тези качества. Пратеника как се е здобил с милост, с загриженост и как е страдал пратеника салалаху алейхи ва салям. Учените дават следните разяснения. Иттисалихи билlah. Това е много важно днес, да имаме връзка с Аллах. Има ли връзка с Аллах, има и милост. Има ли милост, има и смекченост на сърцето. Има ли смекченост на сърцето, има и последователи. Учените са поставили тази формула и казват: има ли тисал, има рахме. Има ли рахме, има лин. Има ли лин, има и илтифаф. Връзка със Създателя. От тази връзка Аллах Азза ва Джал
вкарва в нашите сърца милост. Ако се здобиеме с милост, и нашите сърца, и те ще бъдат милостиви. Ще има и смекченост на нашите сърца. И оттам вече ще има и последователност. Така както Мухаммад салаллаху алейхи ва салям, той се здоби с тези качества. Но тези качества са много важни. Да имаме връзка с Аллах. Аллах азза ва джал днес ни е дал много възможности. Живеем във време, в което има свобода. Във всеки един град, във всяко едно село има месчиди, има джамии. Но тези джамии и тези месчиди са построени с една единствена цел: ние да разберем тяхната същност, да разберем защо идваме в тези джамии, защо ги посещаваме. Ако разбереме тези въпроси, ще имаме и връзка с Създателя. Защото в тези джамии ние влизаме, за да хванаме петократния намаз. В тези джамии ние влизаме, за да се възпитаваме. И също така влизаме в тези джамии и четеме Словото на Аллах. Четеме Коран и Керим. Ние по този начин ние правим връзка с Създателя. И Аллах азза ва джал е сътворил човека точно с тази цел. Човека не е сътворен на празно. Човека е сътворен, за да разбереш кой е Създателя. За да разбереш целта от твоя живот. Защо си тук и накрая къде отиваш. Но от всичко това много е важно и искренността. Защото по времето на пратеника салаллаху алейхи ва салям джамиите бяха медресе. Те бяха училище. Но днес, за съжаление, много от тези джамии в страната ни са превърнати в погребални станции. Извинявам се за думата. Но наистина картината, която я виждаме днес, че нямаме яснота, също така нямаме осъзнаване. Защо наистина тази джамия е построена? Ако ние разберем живота на нашия любим пратеник, затова виждаме, когато се пресели в Медина, пратеника салаллаху алейхи ва салям, първата работа, която направи от неговото преселение, е да построи дом. В дом, в който да се събират хората, за да може да се наставляват едино насих. Религията е наставление. Религията е да си поговорим така, както пратеника салаллаху алейхи ва салям говореше на сахабите. Пратеника салаллаху алейхи ва салям, той имаше един метод. Неговият метод беше диалога. Той говореше с хората. Салаллаху алейхи ва салям. Затова, уважаеми братя и сестри, днес трябва да разбереме същността от тези джамии, защото тези джамии стават причина ние да свържем сърцето си с Аллах. Свържеме ли сърцето си с Аллах, Аллах азза ва джал ще ни даде милост. Ще ни даде смекченост в това сърце и ще имаме и резултат. Също така учените казват, защото аята продължава: وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ако има инкита, има и касва. Или какво означава инкита? Човек да прекъсне връзката си с Аллах субханаху ва та'аля. Ако човека прекъсне връзката си с Аллах субханаху ва та'аля, това означава, че неговото сърце се закоравява.
Сърцето на човек, когато се закорави, става много голям проблем. Оттам се получава гализ, жестокост в сърцето. Гализ означава жестокост. И накрая инфидат. Хората днес, които са жестоки, които са груби, те нямат приятели. Виждате, тези две знамения описват живота на нашия любим пратеник, салалаху алейхи васелям. Че той беше загрижен, салалаху алейхи васелям, за неговата общност, за неговите сахаби. Също така пратеника, салалаху алейхи васелям, той имаше милост, салалаху алейхи васелям. И интересното, че Аллах субханаху ва тааля и той започва свещения Коран и Керим с това качество. Бисмиллахир рахманир рахим. В името на Аллах, всемилостивия, милосърдния. Аллах е милостив. Неговата милост е неограничена. Та иншаллах всички ние да се молим на Аллах азза ва джал да ни даде милост, загриженост, щастие, радост в нашите сърца. Ще спомена няколко случки с пратеника, салалаху алейхи васелям. Ще анализирам няколко предания, свързани с неговата загриженост. Пратеника, салалаху алейхи васелям, той по какъв начин се обръщаше и живееше с хората. Нека първо да погледнем близкия кръг на пратеника, салалаху алейхи васелям, неговото семейство. Нека всички ние да видим по какъв начин Мухаммад, салалаху алейхи васелям, се отнасяше към неговото семейство. Има предание свързано с Фатима, неговата дъщеря. Фатима, когато е посещавала пратеника, салалаху алейхи васелям, и е влизала в неговия дом, пратеника, салалаху алейхи васелям, се е изправил на крака. Изправил се на крака, отивал пред вратата. И интересното, че пратеника, когато отивал пред вратата, е прегръщал и е целувал неговата дъщеря. Виждаме Мухаммад, салалаху алейхи васелям, той по какъв начин се е отнасял с неговите деца. Ние днес, когато се върнем от работа, когато влезнем в нашите домове, ние обръщаме ли внимание на нашите деца? Всички имаме проблеми в тази тема, без изключение. Но пратеника, салалаху алейхи васелям, е изпратен с тази цел. Той беше нашия лидер, той беше нашия образец. Единственият лидер, който няма недостатък, е пратеника Мухаммад, салалаху алейхи васелям. Да, Мухаммад, салалаху алейхи васелям, днес не е измежду нас, но ние говорим за неговия живот. Ние говорим за неговото поведение. По какъв начин той се обръщаше към най-близкия му кръг, семейството. И към Фатима. Ставаше пратеника, салалаху алейхи васелям, отиваше, прегръщаше, целуваше на главата. След това поставяше на мястото, на което е стоял пратеника, салалаху алейхи васелям. Наистина това е един прекрасен пример за всички нас. Може би много от вас имате семейства, имате деца, но не за съжаление техниката, която е в нашите къщи, не ни позволява и не ни дава ние да бъдем като пратеника, салалаху алейхи васелям. Гледаш майката седнала в единия край, бащата седнал в другия край, децата седнали на друго място и всички те сме взели телефоните, дори по някой път не си говорим.
Това е реалност в нашия живот. Ние тези неща, нали, от една страна е горчиво, но от друга страна ние трябва да си признаем живота, който живеем. Та Мухаммад салаллаху алейхи ва салям: "Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана." Пратеника салаллаху алейхи ва салям, той беше добър образец за вас. Има тук една частица фи. Фи означава вътрешност. Фи расулилlah. Аллах азза ва джал ни каза: погледнете към вътрешната красота на пратеника салаллаху алейхи ва салям. Неговия характер, неговото поведение, неговото отношение салаллаху алейхи ва салям. Ние днес в Коран Керим и в хадисите на пратеника салаллаху алейхи ва салям имаме много случки. Ние днес не се нуждаем от други случки. В Коран Керим има една четвър разкази. Ако ние разбереме в Коран Керим една четвър от тези разкази, значи ще се променим. Защото промяната идва с разсъждение, промяната идва с осъзнаване. Защото тези разкази, които са споменати в Коран Керим и които се споменават от пратеника салаллаху алейхи ва салям, тези разкази са увековечени. Тези разкази ще останат до съдния ден. Защото неговия живот е актуален. Пратеника салаллаху алейхи ва салям не е минал и няма да бъде минал. Салаллаху алейхи ва салям е движещ Коран. Затова когато попитаха съпругата на пратеника салаллаху алейхи ва салям Айша за неговото поведение, тя каза следното: това, което го виждате в свещения Коран Керим, това беше поведението на пратеника салаллаху алейхи ва салям. Това е една случка с неговата дъщеря. Друга случка имаме с неговата съпруга Сафия. Имаме много примери. Но днес, защо споменавам тези случки? Защото днес имаме много голям проблем с близкия кръг, с семействата. Днес раздора е много голям, фитнето е много голямо. Днес гледаш семейства, живеят по 20 години и след 20 години се развеждат. Дори вече днес и децата не може да ги спрат. Разделят се, живеят 20 години и се разделят. Остават тези деца, остават ги на улицата. Пратеника салаллаху алейхи ва салям тук иска да ни намекне и да ни каже: внимавайте с близкия кръг. Днес във времето, в което живеем, ако съпруг и съпругата, ако съпрузите успеят да останат заедно и възпитат децата, е голям успех в едно семейство и в обществото. Затова днес учените казват: ако е здраво семейството, е здраво и обществото. Ако има проблеми, ако има пропукване в семейството, има и пропукване в обществото. Та днес е много важно ние да запазиме близкия кръг. Затова пратеника салаллаху алейхи ва салям за всяко едно нещо той е живял и ни го оставил като пример в нашия живот. С неговата съпруга Сафия, знаем, тя е от еврейски произход. По времето на пратеника салаллаху алейхи ва салям имало евреи, християни. Влиза пратеника салаллаху алейхи ва салям един ден при неговата съпруга Сафия. Вижда, че плаче. Салаллаху алейхи ва салям. Отива при нея, сяда. Но пратеника салаллаху алейхи ва салям не сяда сам, но в същото време и бърше и сълзите. И казва: о, Сафия, защо плачеш? Тя каза: о, пратенико, излезнах отвън и хората ме нагробиха, казаха, че съм от еврейски произход. Пратеника салаллаху алейхи ва салям и бърше сълзите и казва:
излез в обществото и кажи, че ти си съпруга на пратеника салаллаху алейхи васалам. Салаллаху алейхи васалам. Че ти си съпруга на пратеника салаллаху алейхи васалам. Най-любимият човек на земята. Салаллаху алейхи васалам. И си от потомството на Муса и Харун. Велики личности в исламската история. Хора, които Аллах Азза ва Джал ги е избрал да бъдат пратеници. Хора, които Аллах Субханаху ва Та'аля е изпратил книги, Таурата. И виждаме днес християните, евреите, те следват Стария и Новия Завет. Но това е поведението на Мухаммад салаллаху алейхи васалям. Нека сега да погледнем, да отидем в друг миг от живота на Мухаммад салаллаху алейхи васалям. Пратеника, когато излизаше на поход, какво беше неговото поведение, какво беше неговото обращение към неговите сахаби? Всички знаем битката Табук, известна битка в исламската история. Пратеника салаллаху алейхи васалям тръгват. Зад него е имало 30 000 армия. 30 000 армия в тази битка. Пратеника салаллаху алейхи васалям, когато са тръгнали на път, са спирали на определени места и пратеника той е бил наблюдател. Затова днес е много важно да бъдем наблюдатели към нас самите, към семействата, към приятелите ни, към близкия кръг. Мухаммад салаллаху алейхи васалям от тази голяма армия, 30 000, но той, когато са спирали, винаги е гледал всички тук ли са, има ли някой проблем. Забелязва, че го няма Ебу Зер. Ебу Зер е един скромен сахабин. Той е от първите, който е приел исляма, който е последвал пратеника салаллаху алейхи васалям. Пратеника салаллаху алейхи васалям забелязва, че Ебу Зер го няма. И се обръща към сахабите и казва: знаете ли къде е Ебу Зер, защо го няма? Сахабите казаха: неговата камила се разболя и той сигурно остана с нея. Хуа тахаллев. Един вид иска да кажат, че Ебу Зер той няма да дойде в тази битка. Пратеника салаллаху алейхи васалям, той е бил доверен. Той никога не се е предавал неговите сподвижници и неговите сподвижници никога не са предавали пратеника салаллаху алейхи васалям. Това е много важно днес да говорим, да говорим за това качество. Да бъдем доверени ни на други. Да бъдем милостиви ни на други. Така както беше пратеника салаллаху алейхи васалям. Мухаммад салаллаху алейхи васалям забелязва, че в далечината идва човек. Защото отдалече и не може да разберат Ебу Зер ли е или кой е. Но когато приближава, пратеника салаллаху алейхи васалям го разпозна и се усмихна. И каза: това е Ебу Зер. Ебу Зер кяна ямши вахду, ямуту вахду, ва яумул қияма се юбасу вахду. Субханаллах. Казва пратеника салаллаху алейхи васалям следните думи. Ебу Зер, той беше от хората, който винаги вървеше сам. На съдния ще умре сам и на съдния ден ще бъде съживен сам. Тук показва пратеника салаллаху алейхи васалям, че наистина неговите сподвижници, те никога не предават пратеника салаллаху алейхи васалям. Те никога не предават пратеника салаллаху алейхи васалям. В друг поход пратеника салаллаху алейхи васалям излиза с сахабите, но камилите има в тях недостатък. Знаете, по времето на пратеника салаллаху алейхи васалям, когато са
участвали, са излизали на поход, са излизали с тези превозни средства. Камила, коне, мулета и така нататък. Но когато излезнал пратеника салалаху алейхи васелям на поход, няма камили. Казва пратеника салалаху алейхи васелям: аз, Али и Абу Любабе ще пътуваме с една камила. Нека всеки да си представи Мухаммад салалаху алейхи васелям, лидер, рахмету лил алемин, милост за всички светове. Мухаммад салалаху алейхи васелям казва следните думи: аз, Али и Абу Любабе ще пътуваме с една камила. Но Али и Абу Любабе, те не могат да си представят Али на коня или на камилата и Абу Любабе на камил, пратеника да върви пеш. Но пратеника салалаху алейхи васелям, за да не се чувстват неудобно, пратеника салалаху алейхи васелям започнал да се шегува с тях и е казал следните думи: но вие си мислите, че сте по-силни от мен? Салалаху алейхи васелям. Нека всеки един от нас да си представи тази гледка. За съжаление, ислама, който живееме днес, се е превърнал в една много съвсем в една друга форма, една куха форма. За съжаление. Навсякъде снимки, джамиите са ни празни. Влезнат 2-3 човека в една джамия и се снимат. Но тази джамия няма дух в нея. Защо? Защото сме се отдалечили от истинското разбиране на Аллаховието. Затова пратеника салалаху алейхи васелям, той е бил човек, който е живял с сахабите. Той не е имал специално място, както ние в момента сме седнали тук и говорим на вас. Пратеника салалаху алейхи васелям, той е бил измежду хората, салалаху алейхи васелям. Той е бил един от тях. И затова всичките са го обичали. Защото той се е жертвал, той е бил милостив. И нека всеки един от нас да си представи в тази температура. Знаете, в арабския свят, Медина, Мека, знаеме температурите. Пратеник салалаху алейхи васелям върви пеш. Но той е знаел защо живее. Знаел кой е Аллах субханаху ва та'аля. Знае земния живот, че е временен. Знае, че земният живот е един малък път, който ние го изживяваме тук. И си отиваме, иншаллах, да спечелим всички дженнета и да бъдем с нашия любим пратеник Мухаммад салалаху алейхи васелям. В друг поход, когато пратеник салалаху алейхи васелям е излезнал с неговите сподвижници и с тях е имал овца. Единият казва: аз ще заколя, другия казва: аз ще я удара. Пратеник салалаху алейхи васелям, той не е пасивен. Пратеник салалаху алейхи васелям не чака на готово някой да му сложи. Пратеник салалаху алейхи васелям казва: аз ще събера дърва. Салалаху алейхи васелям. Затова аз ви казах още в самото начало, че пратеника той беше движещ Коран. Имаше един мой учител, Салах Халиди, да го спомена, да му дам рахмет. Аллах да го дари с дженет, той се помина. Човек, който ни възпитаваше, човек, който ни говореше за нашия любим пратеник, салалаху алейхи васелям, беше муфесир, беше тълковател на Коран и Керим, и казваше следното: Ал-Корану хуа китабул хараке. Ал-Корану хуа китабул хараке. Корана е движеща книга. Корана е движеща книга. Корана не е книга само ние да вземем, да поставим на високо място в нашите къщи, да поставим на масата или да поставим на гардероба, да завием в кърпа, както е традиция при нас. Това е хубаво, не казвам, че не е хубаво. Уважение към свещения Коран и Керим.
Но ние имаме по-голяма цел. Целта е Корана да влезне в нашите сърца. Корана да движи нашия живот, нашето поведение, нашето отношение. Защото Корана е жива книга. Във всяка една джамия има Коран Керим. Във всеки един дом. Днес много от хората са наизустили свещения Коран Керим, но най-тежкото, което днес виждам, че хора, които носят словата на Аллах Азза ва Джал в техните сърца и когато те не са разбрани, не са осъзнати, по някой път, когато видим поведението на хафъзи, например. Човек хафъз не се кланя намаз. Аллах да пази. Точно тук, е мисълта ми, че трябва да разбереме Коран Керим, да го живееме и да го приложим в нашия живот. Така както Мухаммад салаллаху алейхи ва салям, той живееше Коран Керим. Друга случка с Мухаммад салаллаху алейхи ва салям, пратеника е правил след сабах намаз, е правил уроци, така както ние в момента сме се събрали и говорим за религията на Аллах. Пратеника салаллаху алейхи ва салям, в неговия живот, когато е правил уроци, е имал човек, идвал на уроците на пратеника салаллаху алейхи ва салям с малкото си дете. С малкото си дете. И го е държал в скута си. Но един ден забелязва пратеника салаллаху алейхи ва салям, че този сподвижник, този сахабин го няма. Пита сахабите какво стана с този човек, не го виждам от няколко дена. Виждаме тук пак неговата загриженост на Мухаммад салаллаху алейхи ва салям към неговите сподвижници. Пита, след урока задава въпрос, къде е този сподвижник, знаете ли нещо за него, защо не идва? Идваше с неговото малко дете. Те казват, неговото дете се помина и той вече не идва тук. Пратеника салаллаху алейхи ва салям отива, търси този човек, отива в неговата къща, намира го, изказва съболезнование и му казва следните думи. Знам, че твоето дете се помина, но твоето дете ще те чака пред портите на дженнета. Салаллаху алейхи ва салям. Пратеника салаллаху алейхи ва салям, той не стоеше. Той винаги питаше, той винаги се интересуваше. Днес по някой път имаме близки. Имаме първи братовчеди, имаме братя, имаме сестри. Ние по някой път, някой от тях се помине. Ние заради някакво земно сме прекъснали връзката, дори и не се и посещаваме. За съжаление. Братя, сестри. Пратеника салаллаху алейхи ва салям, това негово поведение, това негово отношение, или тази милост, която пратеника салаллаху алейхи ва салям е имал. Също така друго предание, което се споменава, пратеника салаллаху алейхи ва салям, един от намазите, който най-много е кланал дълго, е бил сутрешния намаз. Пратеника салаллаху алейхи ва салям се споменава, че когато е кланал сутрешния намаз, е чел много страници от свещения Коран Керим. Но един ден, когато пратеника салаллаху алейхи ва салям отива за сутрешния намаз, Мухаммад салаллаху алейхи ва салям чува дете, че плаче. Застава да кланя и кланя с късите сури. Тогава сахабите се очудват и казват на пратеника: о пратенико, защо кланя намаза с тези къси сури? Казва пратеника салаллаху алейхи ва салям: аз чух едно дете да плаче. Защото по времето на пратеника имало жени, които са отивали в джамията и са се кланяли заедно с пратеника салаллаху алейхи ва салям. И са си носили малките деца с тях. Но пратеника, когато чува този глас, казва: този глас вика майка си. Пратеника се е смилил на тази жена. Защото това малко дете плаче
и търси майка си. Та всички тези случки, които ги споделяме с вас, иншалла да има някакъв ефект. Защото тези случки са достоверни случки, автентични. Живота на пратеника, салаллаху алейхи ва салям, Аллах азза ва джал е отредил той така да бъде увековечен, запазен. Въпреки че днес много от хората по един или по друг начин се опитват да атакуват. Но алхамдулилlah, има днес и хора, които пазят сунета на пратеника, салаллаху алейхи ва салям. И тези всички случки, които ги споменахме до тук, иншалла да си вземем ние полза от тези неща. Ние ако говорим за живота на пратеника, не иска седмици, иска години. И пак няма може да го разкаже, защото пратеника, салаллаху алейхи ва салям, неговия живот е море, което няма край. И също така, както сме се събрали тук, в този прекрасен дом, да правиме и това за нашите братя в Палестина. Аллах азза ва джал да се смили на тях. Тези, които са се поминали от този свят, Аллах да ги дари с джанет. Наистина, има един мой учител, казва, 27 държави, 27 арабски и исламски държави, една чаша вода не може да отнесат в газ. В целия свят има над 300 държави. Всички мълчат. Това е дошло времето, в което е казал пратеник, салаллаху алейхи ва салям, ще завърша с това нещо, казва пратеник, салаллаху алейхи ва салям, ще дойде време, ще бъдете много, но истинските вярващи ще бъдат като пяната на морето. Пратеника ни оприличава, че ще бъдем много на брой. Днес мюсюлманите колко сме в света? 2 милиарда. Арабския свят, Арабския полуостров, 27 държави. Вижте какво става в Саудитска Арабия. Играят кючеци, танци. Хората, които призовават към доброто, знаете къде отиват. Аллах субханаху ва та'аля наистина да ни пази. Пратеника, салаллаху алейхи ва салям, е роден в тези свещени земи. Салаллаху алейхи. Живява в тези земи. Наистина много е тежко, което се случва днес в света. И то от коя страна? От страна на мюсюлманите. В Риад са направили формата на Кябе и вижте какво става. Аллах субханаху ва та'аля да ни напътва. Аллах азза ва джал да ни дава прозрачност, проницателност и да ни дава добър завършък. Правете дуа на Аллах субханаху ва та'аля, Аллах азза ва джал да ни дава добър завършък. Да имаме хуснул хитам. Да имаме хуснул хитам, добър завършък и да отидем при Аллах субханаху ва та'аля усмихнати, радостни и щастливи, иншаллах. Амин. Аллах разолsun от всички. Аллах да доволен. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи та'аля ва баракатуh.